Както и очаквахме, проверката завърши без да се констатират каквито и да било отклонения от търсените количества. Ние такива проверки правим регулярно. Това е периодичен контрол, който извършваме не само на горивата, но и на всички други стоки, които съхраняваме. Но в случая с горивата, с горивата проверени бяха абсолютно всички количества, физически бяха проверени съвместно с колегите от агенция Митници, за да бъдат максимално точни резултатите, които ще получим. Не се констатира абсолютно никакво отклонение от търсените количества. Какви са наличните количества запаси на територията на България? На територията на страната са всички количества, които се поддържат и са закупени с пари от бюджета. Тоест, това са количествата, които агенцията поддържа. Това са за 30 дни запасите. Отделно за останалите 60 дни по закон, тъй като дружествата имат право да поддържат половината от тези запаси в чужбина, над 50% от количествата са също на територията на страната. Предвид ситуацията се свързахме и с партньорските организации в чужбина, в държавите, които се поддържат тези запаси. И там е извършена проверка, така че и запасите, които са извън страната, също са налични. Трябва да се има предвид, че това са бензин, дизелово гориво, котелно гориво. Достатъчно са така, че за 60 дни количествата да покрият цялото потребление в страната и през това време да дойдат и останалите количества, които са извън, така че за 90 дни Къде извън страната имаме обаче складове, които трябва да поддържат налични за нас количества? В кои държави? В Гърция има количества, в Холандия, в Италия, в Унгария, в Словения.